Алло, с Дереве от Фейсбук виждах това, че помага за документите. Слушам ви. Ти в Дуйсбург ли живееш? Да. Дуйсбург е офиса. Офисът е в Дуйсбург, да. Идеално. Виж сега. Аз съм такова улично музикант. И правя много пари. По 200-300 евро правя. Обаче това полицаите в събота идваха при мен и ми взеха акордеона. И нещо аз не разбирам немски и то... Добре, ще проверим какво можем да ви намерим и ще ви ги изпращаме по WhatsApp. Ама ти сериозен ли си? Защото аз на теб съм ти звънял. Разбира се. 2-3 дена ти звъня и Аз ти... ви бях писал, но вие не ми отговорихте. Аз имам работа. Аз тук съм ти казал 5-6 индианица работят за мен. Ти знаеш ли какво става? Ако не виждаш малко и направо кражба става. Кражба. Трябва постоянно да ги виждам. Пълних ми чашата. Алло? Здравей. България or English? Български бебата, от Германия се избаждам. От Германия се избаждам. Кажете. Пише там на твоето реклама, че можеш и животни да караш. Да, кажете. Имам едно малко прасе, искам да карам тук. Малко. Прасе ли? Малко бе. До 10-12 кг прави. Не голям. Малко. Но прасе? Прасенци бе. То мини прасенци. Здравейте. Вие сте с това ММ шоу, дето му викат. Аз съм новото водещ. Васко и жабата ми викат. А сега само да ви представям. Днескашното шоу ще става с другаря Горбачов. Може ли да го виждате малко? Другаря Горбачов, ще го сипвам и малко тук. Малко да сипваме, да не сбъркваме нещо, защото трябва да се избаждам трябва сега. Тук съм си готов да се избаждам, а именно кога да се избаждам. Така че ще гледате унешното шоу. Чекайте само малко така. Васко жабата, познавате ли го Васко жабата? Васко жабата много жадно. Знаете ли защо ми викат жаба? Защото постоянно жабата крека. Айде сега да оправим жабата. На здраве на вас! Да сте живи и здрави! С ръцете ще идем. И домашно сланина съм си правил. Мозък прави. Добре, айде сега да се избаждаме. Айде избаждай се, бе. Това не избажда се. Искам телевизия да се поръчвам. С много кинали. Да гледам романтик филм. Защото много сърца има тук. И целувки, и сърце. Хайде избаждай се, бе. Това не избажда се. Чакайте, след малко пак ще го избаждам. Сега дава там до Хамбург едно стая. Да видим дали можем да го взимаме да си правим адресна регистрация. Само да ми се избаждат. Мислим, жена прави. От Фейсбуку съм го виждал. Айде, ма избаждай се. И днеска няма кой да се избажда. Неделя правим днеска и няма кой да се избажда. Айде след малко пак ще му звъним и на това. Ще търсим нещо друго. Имам нещо на предвид. Даже чекайте направо да се избаждам. Да се избаждам на едно бус, че искам едно малко прасе. Пише животни кара.
Само чекай ти малко сега. Че и в роля трябва да си влиза, то да не мислиш, че така си влиза в роля. Така. Прасе, мислим да сме писали. Да, прасе. Айде да се избаждам. Извини. Айде малко морков да ям. Ало, Алло, здиривей. да. Кажете, От Германия се избаждам. кажете. Пише там на твоето реклама, че можеш и животни да караш. Да, кажете. Имам едно малко прасе, искам да карам тук. Малко. Прасе ли? Малко бе. То 10-12 кг прави, не голям, малко. Ма прасе? Прасенци бе, то мини прасенци. Не караме само кученца и котенца. То мини прасенци, то голямо ни става. То това като куче, където го разкарваш, не си ли виждал? Ама имаш ли документи? Всичко бе, паспорт има, чип има, виксина има. Откъде? До Пловдив едно село там. И за къде Германия? За Франкфурт. Не Франкфурт, до Франкфурт. Едно малко граче. На А3, където магистралата на А3, от А3 магистралата е 5 км. 150 евро е цената. 150 евро? Добре. За кога искаш? И кога ще ти пътуваш? Ми утре има. Утре ще тръгваш. Ама аз трябва да се избаждам, защото от едно биричет да взимам такова за куче клетка, да си става. Или ти имаш... Значи ни клетка имаме. Имаш клетка? Имаме клетки, да. Добре. Ами, я ми прати снимка само да го видя, за да знам каква клетка да приготвя и ако искаш утре ще го взема. За нормално куче клетка трябва, бе. За нормално куче. Добре. Ако искаш да накарам шофьора да ти се обади, да пратиш адрес, откъде да го вземем, къде да го докарам. Добре, 150. Да. Ама, чакай, то утре понеделник. Аз трябва само да причина да звъня да видя паспорта дали свършил, защото му казах от петък да прави паспорта. Да звъня на Биричера. Ако не в сряда ще го взема. А ти откъде си? От Бургас. От Бургас, ама през Пловдив ще минаваш там, а? Скутаре, то там на магистралата. От магистралата е на 5-6 км прави. Няма проблем, можем да. То такова миничко, бе, ти не си ли виждал такова присе, домашно, такова, като куче, където го разкарваш? От интернето не си ли виждал? Има едно такова малко прасе, като делматинец прави, с черно-бяло. Ей, сега... Не ти чувам, какво викаш? Прати ми снимка да го видя. Ще ти прата, няма проблем. Ай. Това е твоето номер, нали? Питай за паспорта. Моля? Това е твоето номер. Да, на този номер. И питай дали за утре е готово или за сряда. Ще питам и след малко ще ти изпращам. Ако искаш, записвай това моето име. Васил Васко ми викат. Добре. Васко Жабов. Жабов, ама те ми викат Жабов, ама всичкото ми вика Жабата. Ако искаш Жабата пиши, ако искаш Васко, Васил, както искаш така ми пиши. Добре. Ама да ни стане нещо. Сериозно ли си? Да ни стане така бричета да приготвя всичко и да ни идва бус. Глупости, как е, човек? Казвам, че утре може да го вземе, ако не в сряда. Ама като дойде присето тук и ще ти давам парите. Предварително пари не давам. Да. Нали така? Да, точно така. За границите какво ти трябва? Ваксина? Паспорт? Паспорта. Той има и такова квитанция за чип. Добре, хубаво. И това ти трябва. Друго не ти трябва. Не, друго не ми трябва. Прати ми снимка да го видя, за да знам каква клетка да взема. Бе, малко бе, бате, ще ти спращам снимка. Прати ми аз да си го видя, да знам. Ти от снимките как ще виждаш колко е голямо? Аз ще питам колко сантиметра.
Ама мислим... Ама ни караме постоянно, бе, човек. Прати ми да го видя, аз знам каква клетка да имам. Да взема. Ние имаме много клетки. Добре. Да не ставаш нещо голямо на каракачанка, като минаваш през дупка да се стрепва. Малко да бъде. Да не е голямо клетка. Няма проблем. Добре, аз зато и така карам, прати ми една снимчица да си го видя и да знам аз каква клетка да се взема. Добре. Айде. Разбра ми името. Васко жабата ще ми викаш. Да, Може... да, записах, да. Васко жабата. Добре, айде. Чуваме се. Ще ти пращам. Айде ни здрави на компанията за Бургас. Да си жив и здрав, батко. 111 години ти давам. Да живееш. Защото ако станеш на 112 с бистуна, аз съм ви го казвал това, с бистуна трябва да върви. Айде сега. Ни здрави и да видим на кой ще се избащам. Напълних ми чашата. Алло? Ало? Здравей! Bulgarian or English? Български бе, бате, от Германия ти се избаждам. Затвори. Чакай пак да го звъни. Той български не разбира. Затвори. Не ще с индианец с жаба индианец не ще да говори. Пак ще ти звъна. Защо ми затваряш телевизията? Продаваш. Ало, за телевизията сбаждам се, бе. Да. Защо ми затваряш това телефон? Имаш ли бокс? Сета бокс? Сета бокс? Какво това? Ще го намирам. Откъде да го взимам? И ти имаш ли? Такъв бокс устройство имаш ли да гледаш телевизия? Не знам. Кажи какво ще го купувам. Колко пари правя? Ако продаваш, ще го купувам от тебе. В Германия че? Германия съм, бе. Франкфурт. Веднага ти пращам линк от Амазон. Амазон, нали знаеш какво е? Как да не знам какво е Амазон? Аз съм работил 3 години там, бе. Веднага ти пращам от Амазон едно устройство да го купиш. Като го купиш ми се обаждаш. Става ли? Добре, да, аз ще го купа това устройство. Ама кажи ми какво прави твоето телевизия. Защо да го купувам? Ако не знам... Какво искаш да гледаш? Ако ти кажеш, ще ми се смееш. Кажи ли? Обичам да гледам романтик филм. Порно. Не, бе, бате. Романтик филм. Да има любов, да има смях, да има сълзи. Затвори ми. Романтик филм няма да гледам. Пак ще ти звъна. Не ще да дига. Пак ще ти звъне, бе. Бокс да си купувам. Бокс. Бокс да купувам. Ало? Телефона нещо не ти работи, само прекъсва, бе. Обади ми се утре. Сега не мога да говоря. Обади ми се утре. Ти ли затваряш? Аз мисля, че телефона ни работи. Обади ми се утре ще се. Колко часа да ти се зваждам? По това време. Колко е сега? 13-12? Ти какъв си? Македонец, сърбин? Какъв си ти? Българин съм, бе, ама от другото българин. Не си българин въобще ти пък. Не се прави, че си българин. Как да не си българин, бе? Индианец съм, айде, не си българин. Индианец от другото българин съм. Бъди ми се утре, айде. Утре ще ти се зваждам. Прати ми това линка. Линка добави ме в WhatsApp или в Viber и ти пуска веднага линка. Не знам как да ти добавям, бе. Толкова умно не съм. В WhatsApp, Viber. WhatsApp имам. Айде, аз ще добавя в WhatsApp и ще пусна линка за устройство. Нали това ти говоря,
Ти да ми го пращаш. Ти продаваш, аз да търся. Викам, ти продаваш, аз да го търся. Да, аз продавам, аз не продавам устройството, аз продавам телевизията. Устройството го ползват всички. Това е най-хубавото устройство в света. Аз си давам устройството да си го гледаш ти. А ти за твоето телевизия си писал там 17 евро искаш. На месец. Да. Колко години правим договор? Няма договор. 17 евро на месец няма договор. Плащаш, гледаш, не плащаш, не гледаш. В Германия ли си? Ей, дали ти казах в Франкфурт съм, бе, батко? Франкфурт. Веднага ти пращам линк от Амазон за устройството, взимаш си устройството, обаждаш ми се и ти пускам телевизия. Нали първо трябва парите да ти давам? Как така ще ми пускаш, ако ти... Трябва да си купиш устройството. Първо си купи устройството и ти пускам безплатно да гледаш. Аз не правя пари от устройството. Искам просто да го вземеш това устройство, да го имаш и когато го имаш, ще ти пусна телевизия 3 дена да гледаш безплатно и тогава вече ще ми плащаш. Горе-долу колко пари прави това устройство? Сега ще го пратя 100 евро строго. Добре. Аз викам да ни правиш някой измама, да ми караш 1000 евро да давам. 100 евро... Това устройство не е моето. Аз продавам това устройство, но то не е моето. Аз просто ползвам това устройство, защото е най-доброто. Разбираш ли? Разбирам те. Аз разбирам. Ама ти защото затваряш телефона и аз викам какво става. Служил реклама. Сега ще те добавя в WhatsApp. Ще ти пратя линк от Амазон, от немския Амазон. Аз съм работил 3 години Амазон, аз знам какво това Амазон. Аз съм давал пикети. Добре, когато си вземеш устройството, ми се обаждаш и ти пускам телевизия. Добре, а ти откъде си? Откъде си ти? Аз съм в Лондон, Англия. Защото на българско номер изваждам се, аз затова. Викам да не си... Не, той е български номер, а то по интернет може да ми се обадиш по WhatsApp, Viber. Сега, когато те добавя в WhatsApp, вече почваш да ми звъниш по WhatsApp или по Viber. А ти в Лондон си? Аз имам едно биричет, аз съм бил в Лондон. Имам едно биричет Баркинг. Знаеш къде? Добре. Аз ходя, сега съм в Лондон, но другата седмица в Амстердам, аз постоянно обикалям. Внимавай само да не ти хващат. Амстердам, Лондон, аз знам какво става. Внимавай да не ти хващат. Кой да ме хващат? Не знам сега. Амстердам, там много пушат, бате. Айде, чуваме се. Добре, внимавай да не ти хващат. Жоре, сега чай, стой тук. Чай, що сме... Затвори ми. Викам, чакай с Жорито нещо да си говорят за мен и зад гърба да ми говорят. Айде да видим сега устройството ще идва ли да гледаме романтик филм. С Шехерезада. Айде, ще си избаждам другите. Това не беше интересно. Това... Прасето беше по-интересно. Здравейте! Ако вашето телефон не прави рън-рън, камион го гази, валя го примезва, може да се избаждате на Рамфард сервис, Хасково, улица Цар Освободител, 23, телефон за връзка 0878 44 13 12 на Пламен. Направо ще ви го правим в това GCM Котоново. Ще става джамп аутън. Стаята да търсим сега. Това стаята. Айде ни здрави. Да сте живи и здрави. Айде ме избаждай сама какво. Айде, че стая ми трябва. Няма къде да спа с твоето Митко. Митко. И чакай, че много го намръщихме. Поправи физиономията, бе. Не иде да бъдеш така лошо.
Не избажда се да бе, сега ще търся нещо друго да си избаждам. Дойде ми музата. Васко жабата, краля на тифона. Айде до след малко, не избажда се. Това пак и имоти Пазарджик ми звънял. Чекай да видим, ще дига ли неделя прави. 5 пъти звънял. Аз като звъня, той не звъни. Ало! Ало? Издиривей! Да? Ти от това имотите Пазарджик си, нали? Какъв имот търсите? Трябва ми нещо склад или голям магазин. Ще проверя какво актуално имаме и ще ви върна бажне. За покупко продажба или за под наем? За направо да го купувам, искам натуралното акт на моето име да идва. Каква квадратура? Виж сега, аз не знам виждаш ли, не виждаш ли, от Германия ти се сбаждам. Няма проблем. Виж сега, аз тук имам 5-6 индианеца, където събират печка, пиралния, хладилник, фризер, всичко. Взимам и го без пари. Искаш някъде да ги складираш? Искам направо да правя бизнес. Аз складиране. Тук в Хамбург имам 8 контейнера, където да ставам стоката. Ама искам направо бизнес да правя. Защото тук го давам за желязо, а то работи. Разбираш ли? И мога да ти кажа, че от тук взимам 1000-1200 евро за един ден. Така че мога да го купувам направо. Добре, ще За желязо. Ще ви върна бажне. За желязо го давам за 1000. Квадратура ви трябва. Голямо трябва да е. Ако не е Пазарджик, около Пазарджик да е. Защото аз съм от малата от Пазарджик. Разбираш ли, и там ми познават. Добре. Ти от Пазарджик ли си? От Пещера сме. От Пещера добре да. Пещера. Знаеш какво? Ако отидеш в малата, питай за Васил Жабов. Жабата ми викат. Няма проблем. В Пещера има едно помещение. И добре? 100 квадрата. Не, 100 квадрата. Чекай. Ви сега, бате. Бизнес ли ще правим какво това 100 квадрата? 100 квадрата само прахосмокачки. Квадратура ти трябва. Не мен ми трябва поне 5-600 квадрата. То 100 квадрата само парсмокачката прави 100 квадрата. Разбираш? За кара парцел мога да ти предложа в малко наре. Там може да направиш метално хали. Нямам време да си заминавам, да търсим разрешително и такова. Искам да е... Също мога да ти предложа 730 квадрата. Ама на мен ми трябва да има документи всичко. Аз не искам... Ти знаеш България как е. Трябва да плащаш. Правил съм едно хале и после идва и вика, тук няма ток, там няма контакт, там няма чешма. Искам всичко да е готово с документите, да давам парите и да си... Айде, аз пари много нямам, обаче злато имам. Разбираш ли ми? Аз всичко в злато съм ставил. Няма проблем. Ще си идвам до България, ще продам 1-2 кила злато и готово. Добре, ще проверим какво можем да ви намерим и ще ви ги изпращаме по WhatsApp. Ама ти сериозен ли си? Защото аз на теб съм ти звънял. Разбира се. 2-3 дена ти звъня и Аз ти... ви бях писал, но вие не ми отговорихте. Аз имам работа. Аз тук съм ти казал 5-6 индианеца работят за мен. Ти знаеш какво става? Ако не виждаш малко и направо кражба става. Трябва постоянно да ги виждам. За това. Аз съм тук... Ще проверя какво актуално имаме и ще ти върна важно. Аз съм тук. Аз знам, че е неделя, ама сега видях, че пак си сбаждал с нещо си писал там. Аз не мога да чета. Ами аз ви звънях още в петък. Аз знам, че си ми звънял и аз ти звънях. Ще проверя къде какво има и ще ви ги изпратя да ги разгледате. Сега ми разбрах какво ми трябва, нали? Разбрах какво ви трябва. Искам да е всичко документ. За парите. Колко пари върви едно квадрат? Горе-долу? Много зависи къде се намира. Добре, около Пазарджик и село да е. Те като един път ми научат, те ще идват при мен. Колко пари върви едно квадрат? Горе-долу. Много зависи къде се намира. Добре, можеш ли да ми намериш нещо? Може да стигне 1000 евро квадрат. Покрай селата може да е 200 евро. Добре, айде давам ти 400 евро на квадрат. Искам минимум 500 квадрат. Това прави колко прави? 200 000 евро прави. Така ли? Да. 200 000 евро имаш.
Ама искам с документите. С документите всичко да е добре и да няма жабоняк само това, как му викате, от влагата там онова. Жабоняк не искам да има. Добре. Разбираш ли ме? Добре. 400 евро ти давам на квадрат. Три си. Няма проблем. Добре. До какъв период трябва да ви се намери? Еми, поне един месец, добре ли? Няма проблем. Един месец имаш. Чакай само да те питам. Ако ти давам 200 хиляди евро, още пари ще искаш ли? Ще гледаме да се вместим в този бюджет. Защото давам ти 200 хиляди, да не кажеш после, ама не мене трябва да ми даваш още 2 хиляди, още 3 хиляди. 200 хиляди. Това е моето. Ще гледаме да се вместим в този бюджет. И искам да има туалетна, искам да има ток и искам документите всичко да е окей, да не идват после да ми казват сега 10 хиляди ще ти даваш за кабел, за този кабел, за онзи кабел ще даваш 5 хиляди, искам всичко да е редовно. Добре. Защото аз преди да таковам ще взимам едно автокат, по-добре да давам на едно автокат 5-600 евро да му давам на едно автокат да види всичкото документ редовно ли. Отколкото да ми правят измама, защото знам България само измама правят. Няма да ви правят измама, ние ще проверим документите, плюс това и нотаро ще ги гледа, ако нещо не е окей, няма да бъде прехвърлен имот. Така че не се притеснявайте за това. Добре. И не искам после, ако ми намериш нещо и после да го купувам и да дойде някоя сестра, биричетка и да казва аз имам тук 5 квадрат, аз имам 4 квадрата и да ми правят ардауш. Разбираш ли ми? Разбрах ви. Затова искам всичко да е редовно. Как казва се ти? Да ти пише името. Георги се казва. Гошо, добре, Гошо. Аз, Вашето име как е? Васко, Васил Жабов. Ама всичкото ми викат жабата. Ако искаш, можеш да ми пишеш жабата. На мен няма проблем. Аз 35 години ми викат жабата. Разбираш ли? Ако искаш жабата, пиши. Ако искаш Васко, ако искаш Васил, както искаш, така ми пиши. От малата съм, от Пазарджик. Всичкото ми знае. Аз затова ти викам, питай там на пещера за мен Васко жабата и виж какво става. Васил жабата от Пазарджик, от малата. Виж, всички ще ти казват алтън човек. Много пара има. Чок пара. Разбираш ли ми? Аз тук взимам пирал на Бош. Без пари. Знаеш колко пари е едно пирал на Бош? Едно пирал на Бош 400-500 лева прави. Аз тук без пари го взимам. Защото това германица всичко на улицата става. И аз само събирам. Не само аз имам още 5-6 индианица. Събирам. Само ли малко по-късно да ви се обадя, че снимам един имот в момента? Добре. Аз не знам, че работиш. Аз откъде да знам, че работиш? Днеска неделя. Аз мисля, че почиваш. Ще работим, когато имаме работа. Добре. Извинявай тогава. Айде. Няма проблем. Нали моето номер... Ще малко по-късно. Добре, ще ти чакам. Ти моето номер си го записал. Как казвам се? Да, записал съм ви го. Георги се казва. Не, аз как казвам се? Нали казахте Васил? Така, добре. Викам да не си забравя. Добре. Аз за това. Няма проблем. Аз питам по 3-4 пъти да знам, че всичко е оригинално. Добре. Айде, Гошо, ще чакам да ми се избаждаш. Чао. Добре. Чакайте, вие работите. Аз защото гледам стаята, току-що ми търси. Айде, няма да прекъсвам направо на стаята да се избаждам. И за прасето питат какво стана. Чакай за стаята да се избаждам. Защото работите. Горбачов да слагам. И синора как го правя? Синора как мога да го сипвам? Чакай само да не оливам. И какво стана? Това стая ми се сбаждаха и сега какво стана? Да не забравим. Да сказвам и сега. Само да не забравим. Гошо, Жоро, да е жив и здрав от имоти Пазарджик. Не знам как казва се неговата фирма. Така съм писал. Имот Пазарджик. Да е жив и здрав, да е иляди. 111 години да живе. Айде на здраве.
А това със стаята не ми се избажда. Ама чакай, това с пирисето ми се обади. Чекай малко. Чекай само да... Един момент. Ще ви удрям паузата. Не, че ми се сбади, това си пирисето вика какво стана. Чакай пак да се сбаждам. Бе, чакам... Ало, чуваш ли ми? Да? Бе, чакам, звени това, на това моето биричет, не си дига телефона, не мога да ти правя фото, да прави едно фото. Аз заради това. Добре. Като се свържиш с него, пиши ме. Не знам, то днеска неделя те сигурно пият или комари играят. Какво да правят, индианци? Знаеш как е? За това. Добре, хубаво, когато такова, обадиме се. Ще се обада. Ама ти, как го каза, в среда ще тръгва, нали? Ако не можем... В среда може. Защото не знам, той ако седнал сега да пие и комар да играе, може да си свържам с него 12 вечерта. То е така? Добре, хубаво, няма проблем. Това нищо не става, само комар играе. Аз не знам жената как го търпи. Само комар. Ама, това е моето проблем, не твоето проблем. Айде, като имам снимка, ще ти спращам, окей? Добре, хубаво, няма проблем. Ако не, сряда тръгваш, нали? Да, точно. Сигурно ще го ставаме за сряда, да не става всичко така последното момент, да забравим нещо и да има проблем на границата. Разбираш ли? Добре, няма проблем. Защото той сега, ако си свършвам с него, след 2-3 часа той ще е пиян. И може да направи диволък. Разбираш ли? За това. Добре, хубаво. Аз твоето телефон съм го спазил. От Бургас, сбажда се знам. Добре. Добре. Айде, ако нещо ми се сбажда сега, веднага ще се сбаждам. Добре? Добре. Айде. Хората чакат. Айде да поговорим малко нормално, защото може за първи път да гледате канала и нали ми казаха, че не съм българин. Не знам колко не съм българин, може па и да не съм българин. Ама не знам колко не съм българин. Момчето с Жорко там живее в Лондон, да е живо и здраво, и това от Бургас да е живо и здраво. Сега ще видя къде да свине това за стаята, нищо не ми дават. И ще ви правя голямо видео явно. Там отива работата. Звъни. Превод прави от немско на български. Помага за документ. Затваря. Аз пак ще звъня. Това прави превод от немско на български, помага за документа. Аз пак ще звъня. Жена прави. Само да ми се сбежда. Хайде, сбаждай се, да молим ти се. Айде, че съм акордеон права на Дуисбург на центъра. По 200-300 евро вода. Айде, избаждай се. Проблеми имам с полицайите. Това ми е сценария. Да, видим сега какво ще става. Айде, избаждай се, ден. Айде, не здрави на вас. Да, сте живи и здрави. 111 години да и ледите. Пак ми затваря. И пак ще ти се сбаждам. Това с кожабата много нагло това бе. Само сбажда се. Алло? Кажете. Здиреве, от Фейсбук виждах това, че помага за документите. Слушам ви. Ти в Дуисбург ли живееш? Да. Дуисбург е офиса. Офисът е в Дуисбург, да. Идеално. Виж сега. Аз съм такова улично музикант. И правя много пари. По 200-300 евро правя. Обаче това полицаите
в събота идваха при мен и ми взеха акордеона. И нещо аз не разбирам немски и то ми вика папир. Какво това папир? Най-вероятно дали имаш разрешение да спираш на улицата, дали си направил фирма или не знам. Какво е да ти кажа? Нещо папир, аз там съм свирил 2 месеца. И сега не знам защо много полицаи дойде на центъра и сега не мога да свиря. Аз 2 месеца съм свирил, другото полицай съм викал хало и той ми викал хало. Разбираш ли ми? Да, разбирам, но зависи примерно, като сте свирили, ако примерно нямате право да свирите там, някой може да ги е викнал и когато направят акция и са дошли заради вас, затова са ви взели акордеона. Не мога да ти кажа, нещо дадоха ли ви като документ? Нещо ми каза гинемчум да правим. Гинемчум, така го разбрах, гинемчум. Гинемчум, нищо не говори. Нещо в ръката даде ли ти някакъв документ? Да. Ела във вторник да видя документи, ще ти кажа какво е станало. Аз едно друго индианец там, нашо индианец, вика, че трябвало нещо да хода в общината, ама аз не разбирам. Гиверби трябва да си направиш фирма, защото както в България не е легална работа. Легална работа нямаш право да вършиш тук, в Германия. Ти ако знаеш аз какво ако знаеш това моето акордеон, аз какво ще правя, ти знаеш всичкото прави снимка на мен, видео прави всичко. То хубаво, че ти правиш шоуто, за хората е хубаво, че правиш шоуто, за държавата не е хубаво, че не може да ти прибира данъци, разбираш ли? Добре, аз ще плащам. А може да го правим така, аз да плащам, примерно. Да, ще им давам 50 евро на ден, аз така или не, че правя 200-300 евро? Не 50 евро на ден, то си на година си имаш, отчиташ си пари колко си изкарваш и се прави като данъчна декларация, както в България, както навсякъде. Ти си едноличен търговец и си изкарваш пари след това, но първо трябва да попитаме в общината дали въобще имаш право на обществени места. Или трябва да правиш заявка, примерно утре ще свира там и там, трябва да специално разрешение от общината. Това трябва да го изясним, но за което трябва да дойдеш с документите, които имаш от полицията при мен. Ти можеш да го правиш това? Мога, да. Добре. Ще идвам. Първо трябва да разучиме точно какво искат от теб. Искат да всеки път да казваш къде ще свириш ли, да подаваш молба към общината ли. Примерно аз, за да си правя реклама на тротуара пред фирмата, отделно трябва да си платя, да си сложа примерно табелка, че там е офиса. Разбираш ли, може би на теб ти иска да кажа там и там ще свириш и да си платиш за местото, дето ще свириш. Трябва да попитаме, не мога да ти кажа точно какво искат от теб. Има във вторник във фирмата и ще обладим и ще попитаме. Ти ще ми помагаш. Аз мога да ти помогна, но първо трябва да знам какво искат от теб. Добре. Ама може ли... Ако имаш някакъв документ от полицията, че са ти взели акордеона, трябва да го донесеш. Имам едно бележка ми дадоха, какво? Добре. Ама искам само нещо да ти казвам. Защото аз обичам, когато някой нещо прави за мен, аз да давам пари. Искам да ти дам пари, да знам, че... Естествено, при мен работата не е безплатна. Аз съм фирма и си заплащам за всичко. Добре. При мен услугите не са безплатни. Добре. Ти откъде си от България? От София. От София. Аз имам роднини в факултето. Аз иначе живея в Кюстендил, у Малата там. Добре. Затова горе-долу градски правим. Да си жива и здрава, ако ми помагаш, да си жива и здрава, ако ми помагаш да си взимам акордеона, да мога, защото аз знаеш какво правя? Има едно Кюстендил, викам му жабата танц. И с това акордеон скачам като жаба и всички ти голям смях прави. Разбираш ли ме? Жаба танц. Затова. Да си жива и здрава. И само да ти казвам, само нещо искам да ти казвам, ама да не ми се сърдиш. Като ангел глас имаш, како? Казвам ти го, като ангел, да си жива и здрава. Много красиво глас имаш. Да знаеш. Благодаря, приятел. Да ти пожелавам за вторник. Там на интернето пише твоето адрес, нали? Аз сега пак ще го търся. Пише на интернета моето адрес, да. Защото само телефона го взех такова, да си избаждам. Добре. Ще дойда.
Окей. Колко часа отваряш, само ми кажи. 12 часа. 12. Добре, ще дойда. Аз мисля, че сутринта отваряш, ако може да го правим да отида 12 да свирим малко, ама айде ще взимам Нали отпуска. нямаш акордеон, с кой ще свириш? Ти не се притеснявай, бириче да има. Те много взеха. Аз имам бириче, той има акордеон. Аз мога оттам да го взимам. Разбираш ли ме? Добре, хубаво. Виж сега, акордеона не ми е проблем. Едно акордеон тук в Германия струва 100 евро. Мен ми е проблем да не ми правят проблем. Да, аз им го подарявам това акордеон. Аз това акордеон за 2 часа съм го избил. Аз за 2 часа правя 100 евро. Разбираш ли ми? Хубаво, добре. Айде, че имам в момента ангажимент, не мога да говоря до вторник. Добре, айде виждаме се. Вторник? Не понеделник, вторник. Вторник. Аз какво разбрах понеделник? Айде това ангелското глас да си жива и здрава. 111 години да живееш. Айде, чао. 111, добре, благодаря. Чуте, Господ, чао. Чао. Пак от това ми звънат, бе. Аз като звъна, сега аз баждам се за квартирата. Те не искат с мене да говорят. Сега сбаждат се. Айде пак за квартирата ще ви държа с мене. Няма да ви удрям паузата. Чакай да видим сега това квартира. 3 пъти звънял. Айде да видим това с тая квартира. Айде на здраве. Да сте живи и здрави и вие 111 години да живеете, да и ледите. Ти ще ми се сбеждаш ли, бе? Това стаята, аз звъня, затваря. То звъни, затваря. Аз звъня, ти затваряш. Ти звъниш, аз затварям, защото от туалетната бях. Сдиривей. Да, нищо. Сдиривей. Имаш едно стая. Имам тия документи, имаш ли? Имаш ли всякакви документи? И какво сега? Свидетелство, съдимост, там, шуфа, писмо, лобщен, брехно. Имам всичко. Документи имаш ли всякакви? Имам всичко. Имам една стая, да. Имам. Имам една стая в партия Хайде. Добре. За един човек. Добре, аз разбирам за всичкото документи. Аз имам 15 години в Германия. Аз мога и на немски да говоря. Разбираш ли? Добре, да, няма значение. Мисълта ми, че в партия Хайде квартирата. Ти какво търсиш, да? Едно стая търся. Аз едно стая имам. Добре. И колко пари? 600 евро. Адрес на регистрация ще правиш ли? Разбира се. 600 евро. Ама това искаш ли още за ток, вода или всичко 600? Не, за толкова. Не, това е всичкото. Кауцион трябва да имаш 1200. Добре. 1200 ти е кауцион, 600 ти е стаята. Добре, има ли къде да спирам бус? От среща, да, има. Добре. Има място, има за бус. Защото имам фирма, Гиверби имам. Разбираш ли? Аз се занимавам с цветно метал. И ми трябва къде да спирам бус. Да. Разбираш ли? Затова ти, какво това документ? Аз постоянно съм в шпаркас. На мен, там където давам желязото, където давам, аз желязо малко давам. Аз повече гледам бакър да давам, алуминий да давам, жица да давам, защото повече пари прави. Разбираш ли? Аз всичко взимам само по банков път. Защото там където давам, защото другото индианец отива, дава на бакъра така да взима директно парата на ръката и те му дават на 1 килограм 2 евро по-малко. Аз отивам директно немската фирма, оставам го там, взимам след една седмица ми идват парата. И взимам 2 евро повече на килограм. Разбираш ли? Това няма проблем. Ти имаш ГМБХ, Гевербешан. Да, за това ти казвам, аз всичко си плащам. Аз моята здравна осигуровка прави 450 евро на месец. Да, всичко плащам. Разбираш? Няма проблем. Виж сега, няма да ти лъжа, ще ти го казвам така. Аз с това моето бус, ако имаш, даже ми трябва един човек да идва да работи, давам по 150 евро. Ама да може да носи тежко.
Защото аз това моето бус права 7-800 евро за един ден. И твоето квартира 600 евро, аз това го работя за 6 часа, 7 часа го работя. Аз 15 години имам тук. Всичкото автосервис, където има аламин джанта, където има китилизатор, всичкото на мен го дават. Разбираш ли? Да. Аз тук работим както трябва. На мен ми трябва да давам 100-150 евро. Аз 150 евро мога да му давам само да е добър човек, да работи. Разбираш ли, 150 евро ще му давам. Ако иска на черно ще му го давам, ако иска на бяло ще му го давам, а на бяло той ще му взимат за издръжката там. Разбираш ли? Затова... Няма значение. Ако искаш, може да дойдеш някой ден, когато е удобно да видиш квартирата, да се разберем и това е. Добре, ти искаш 600 евро и ще ми правиш адресна регистрация. Ще направим, да. 1200 ти е това. Абе, знам бе човек, това е килциона там, където предплатата. Това го знам. Ама само да ни правиш после номера да ми казваш 50 евро още за ток да ми даваш, 20 евро за вода да ми даваш. Аз затова ти питам, ако има още допълнително да си дава, казвай ми го сега да знам, а не да дойда там и... Разбираш ли? Няма друго да се дава. Няма друго да се дава. Това се дава и да се видим, да се поговорим и какъв е редът тук да ти обясня и ако те устроива, устроива. Добре, аз на мен ми трябва, виж сега, аз на мен ми трябва къде да се скъпвам, къде да спа, аз тръгвам 6 часа сутринта и си прибирам 8 вечерта. Разбираш ли? То така пари не се правят. Разбираш ли? Да, ясно. Просто тук си има, значи ти ще ползваш баня с още едно момче и трябва да се чисти, да се поддържа долу кухнята също. Нали, ще си имаш твои шкафове за твои неща. Смисъл, не става примерно да се готви, да се оставят кенджерите и с яденето мръсоти, защото и други хора живеят. Къде ще готвим, бе? Бате, къде ще готвим? Аз отивам в едно имбис. Аз отивам в едно имбис и направо там взимам шишлък, всичко взимам. Къде ще ти готвим ти? Казвам ти, аз ти казвам сега. Банята е същата работа, изкъпва се, не мога да оставиш мръсно след тебе. Оправяш си банята, нали? Двама човека сте банята, не са 10, не е като на хода. Само да не е жена, аз жена не искам да живея. Ако е мъж, може. Не е жена. Не бе, мъж бе. Добре, Мъж защо? е младо момче, много чистичко момче, не е... Добре. Знаеш защо? Аз един път съм живял с едно жена, като и дойде онова червеното отдолу, цялото баня става червено. Аз направо не мога да влизам да си къпа. Разбираш ли ми? Няма страшно. То това направо джигера ми излиза. Един път повръщах там от туалетната 3 часа повръщах, джигера ми излиза. Викам, айде и умрях. Да. Знаеш, Какъв си? Сега прочитам ли си къв си? аз ли бате? Индианец, така ни викат. Индианец. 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 Така можеш да ми викаш индианец, ама ти рикат индианец. От те ти рикат индианците. Разбираш? Добре. Ако искаш, можеш да ми пишеш моето телефон, да списваш там. А ти как казва се? Да ти списвам. Ти откъде си, бе, родом? До Пловдив едно село съм. Кое село? Скутаре, знаеш къде е? Знам го, бе, аз имам съученик от Скутарето, Кавалджиев. Кой? Гошо от Скутарето, Гошо Кавалджията и Гошо Гадолара и той... Аз ги знам, бе. Те мои приятели правят, бе. Ще им пращаш много поздрави. Знаеш от кой ще им пращаш много поздрави? От индианеца? Не, те там не ми знаят индианеца. Аз се казвам Жабов. Моето фамилия прави Жабов. Васил Жабов. И те всичкото ми викат Васко Жабата. Можеш да му пращаш много поздрави от Васко Жабата. Васил Жабов. Аз ги познавам. И двамата ги познавам. Ама мен 15 години ми няма там. Аз нали ти казвам 15 години ми няма там. Да, и аз коя хора познах по цяла България, те, че затова питам къде си. Ти откъде си? От Стара Загора съм аз. То там близко, бе. Скутаре Стара Загора близко. Да. По магистралата сме за 40-50 минути сме там. Добре? Добре, хубаво. Ако решиш, звънни ми, да можеш да дойдеш да го видиш, примерно тия дни, да можеш да... Само ми кажи, има къде да спирам буса, нали? Има човек, има място. Той не е голямо бус, той е нормално, не е камион да кажеш нещо. Нормално бус. Има. Защото
Защото в Хамбург имам... Ти Хамбург знаеш ли? Познаваш ли Хамбург? Добре. Аз на Хамбург имам там къде да спа, обаче не ми правя адресна регистрация и ми идосва. Аз на Хорна Рембан. Там спа. Разбираш ли? Да. И не ми прави адресна регистрация, прибира парата така на черно и другото няма къде да спирам буса. Това ми е проблем. Тук знам, Хамбург е ужас. Е? Хамбург е ужас. Затова. Добре. Затова. Добре, Васко. Хубаво. Айде. Няма Васко, жабата ми пиши. Аз всичките, щом имаш приятели от скутера, те моите приятели, можеш жабата да пишеш. Да им пращаш поздрави, чуваш ли? Ще се чуваме. Даже като дойда, ако имаш телефон, може да се сбаждам и да видиш, на видеовръзка може да се сбаждам и да видиш, като ми видят какво ще ти правят. Няма време за такива работи сега. Айде, хубаво, Васко. Айде, чао за сега. Звънни ми като решиш да идваш. Добре, айде. Чао. Чао. Това е. И квартира 600 евро. Само да ви го обяснявам сега за бързо, защото аз 20 години правя тук в Германия. 600 евро за едно стая, много пари. Да си жив и здрав от Стара Загора, да и ледиш 111 години да живееш. Само от мен да го знаете, от Васко жабата да го знаете, никога не дей да давате 600 евро за едно стая с ток, с вода, с парно, с каквото ще да и банята с друг да го делиш и това и онова. Защото там, където съм се сбаждал, на това място, той сигурно взел голям апартамент, разбираш ли ме, и плаща 1000 евро. С всичкото комплект, даже може да плаща 800 евро за всичкото комплект. И има едно будала там, където да става за 600 евро и Васко и жабата второто будала и него да ставаш там за 600 евро и става 1200 евро. Айде сега вие ми разберете какво стана. Добре ли? Добре. А може да има и още две будала, където да идват. Не знам. Това не мога да го казвам. Ама си мисля, че много лошо подходи с Васко жабата. Имаш ли документи, свидетелство за съдимост? Имаш ли това? Имаш ли онова? Имаш ли? Аз не взимам апартамент. Вие взимате едно стая. Едно стая взимате. Това е всичко. Айде да си жив и здрав, да и ледиш. И това нашето Митко, и той да и леди. Стига си гледал така лошо, бе. Чакай малко да му оправи физиономията. Не, то намръщено прави. Деска много намръщено прави, видиш. Добре, айде, кой от къде ще се виждаме, да сте живи и здрави, Господ здраве да ви дава, да и летите 111 години да живеете. Аз бях Васко жабата, да сте живи и здрави. От скутаре. Айде, чао, чао, кой от къде?